Винаги е бил голям въпрос за мен какво трябва да им дадем на тия хора. Те имат метал детектори, най-вероятно ще ги продадат наградите. Обаче няма друг вариант. Който си му е късмета, ще му е късмета. Ако е по-добър Сега, макещаря. успоредно, сега ще го изтеглим, но успоредно, когато минем на следващата томбола, на членовете на БАЦ-СМ, които помагат да се случват тия неща за метал детектинга, аз знам, че много вероятно да го пуснат да се продава, това няма да бъде много скъпо. За да остане за всички други, които пък нямат метал. Затова започваме с Simplex Ultra. Simplex Ultra е интересна истината уникален метал детектор. Просто не е многочастотен, едночастотен е, но в определени ситуации работи уникално добре. Сега, почваме само с оранжевите. Кой ще го? Айде, системата е следната. Разблоквам максимално. И детенцето оттегли само едно число, без да вижда нагоре ръката и едно число изтегли. Едно. Така. 586. 586. Говоря от оранжеви. Браво! Браво! Ето да ви го покаже. Добре. 586. Не, тук няма защо да покажеш карта. Това е само за метал детектинга, тук всички участвате. Покажи само на хората. Ето, нека да погледнат на там. Браво! Честито! Браво! Добре. Сега, всички, които спечелят да изчакват тук, дай кашона, вътре имаш гаранционната карта, тискав апарат. За Golden Mask е миграт, така че и той е на достатъчно добро ниво. Ти ще си прецениш. Добре. Искам да ви кажа следното нещо. Всеки да правете сметка, ако решите да го продавате. Да няма после конфискация в реповото. Не, става за въпрос, че ако го продавате, напишете на самия документ, на кой го давате. Добре, остани за снимка. Да. Добре, изчакай. Сега. Айде, отивай сега. Добре.